Здравейте! Днес към нормалната мача на моя колега ще му допълня още една мача напитка. Ще пробваме ли днес? Да, този път ще приготвим с мляко. Ето това е нашата нова напитка в колекцията. Тези са подходящи за деца и нямат нищо общо с кафето, въпреки че е лате. Сега съм си стоплила мляко, използвам овесено мляко, защото придава по-сладникъв вкус на напитката. Така. Моите деца я обожават. Така, ето така. Ще сипвам. Разбъркам си. И за да е колегата по-продуктивен днес на работното място, мачата присъства всеки ден в нашия офис. Заповядайте. Благодаря. Отлично. Отлично. Става ли? Да. Ако искате и вие да пробвате, купете си я. Колегата е изпил двете си мача напитки и е готов днес да започне неговия продуктивен 12-часов работен ден. Нали? Така. И ето сега време е за мене. Стопила съм си аз едно хубаво овесено мляко. Така. Това ни е наистина любимата напитка.